Ма, че това е Русия, само да кажа, там са всичките им близки роднини, те не знаят какво били. Голяма част от тях си упомнят репресиите от по-възрастните творци, така че трудно се взима такова решение и не виждам защо някой трябва да бъде заставен въобще да изказва позицията си. Това е лично право. Най-вероятно знаем каква е позицията им и защо не изказват също, можем да гадаем. Точно за тази тема исках да продължим да говорим във връзка с следващото видео. Това е Марк Кадин, човек, който е роден в Украина, учил в Русия, работил в Русия. Той е главен диригент на симфоничния оркестър към Българското национално радио. И той с него ще си говорим за ситуацията в момента, как той я вижда като човек, който е много свързан с тези две държави, с Русия и Украина. И точно за тази тема, за която вие подхванахте, е много интересна. Дали трябва да има тези санкции срещу руските творци. Марк Кадин. На 11-ти предстои един концерт, който ще бъде посветен на жертвите в Украина. Какво ще чуем? Ние сме като редица оркестри по света, по всички европейски столици. Искаме да посветим на паметта на жертви на събития в Украина. И в връзка с това променихме програма. Вместо забавна, идилическа и пасторална симфония на Брамс, решихме, че сега не е време за идили. И ще свирим две символични творби. Една от тях увертюра на Чайковски «Буря», който е композирана точно в усадьба в украинския град Тростенец, който в момента е почти унищожен от бомбардиране. Колко знам, загубена е картината галерея унищожена в тази усадьба. И освен това ще свирим тиха музика от украинския композитор Валентин Силвестров. Той е най-известният украински композитор в момента. Той живее в Киев и сега той се остана в Киев в знак на солидарност с народ на Украина. Сега с вашите приятели и роднини в Украина поддържате ли връзка? Как се чувстват те? Как преживяват този момент? За тях ситуация е много по-опасна. Преди два дни точно в нашия град една ракета се попаднала в един блок. Има два човека са загинали, 7 изранени. Това е последната информация от моят град. Повечето хора все пак остават там, те не искат да избягат. Защо? Някой не иска, някой не може. Моята майка е на 88, тя е трудно подвижна. Тя просто при всичко желание тя не може да излезе дори от къщи. Не говорим от града. И другите хора също. Всички са свързани с семейства, с възрастни родители често. И много трудно. Да, всеки, кой има възможност, напуска. Много сте живял и сте работил и в Москва. Сега, като виждате всичките тези неща, имате ли друг поглед на миналото, на сегашното, на всичкото, което се случва? Нямам никакъв друг поглед. Честно казано, за мен това не е изненада. Всички тези събития, само малко неочаквано, че да бързо всичко се случи. Но по принцип тенденция се наблюдава последните 10-15 години, този затваряне на държава, цензура, медиа, аз говорим за Русия, пропаганда, да кажем честно. И това не може да не се отрази и на хората, на мисленето, на менталитет на хора. За съжаление, няма достъп до всички медии, различни, да, не говорим кой е прав, кой е неправ, но човек трябва да има избор. В Русия сега няма такъв избор, за съжаление. Смятате ли, че руските артисти по цял свят, които понасят в момента санкции заради войната, го заслужават? Аз не знам дали, честно казано, дали руски артисти понасят санкции, защото има доста артисти, които продължават да концертират. И Ильдар Абдразаков, Аида Гарифулина, певци тези оперни. Те са в афиши на оперни театри, нищо. Аз мисля, че всеки един жест към всеки един артист зависи конкретно от личността. Например, някой директор на опера, някой интендант, ако той прекалено емоционално възприема събития с политически някакъв намеса, те отстраняват руските артисти. Друг човек, някой по-дипломатичен, не. Все пак ниво на артиста е по-важно от неговия паспорт. На вечерята на концерта, какво си пожелавате, какво казвате на нашите зрители? Преди всичко, аз искам да пожелавам на всички обективност. Знам, че цялата България сега просто греми за тези събития, за тази война. Има общество е разделено, да кажем честно. И просто искам да пожелая на всички да бъдете обективни. Да знаете информация от двете страни. Не правете грешни изводи, ако не знаете ситуация напълно. Да, информация от двете страни. Това, за което заговори Марк Кадин, за цензурата, която има в Русия, според мен това, което се случва с някои от руските артисти, е точно един вид цензура.
И аз пак продължавам да бъда против това нещо, защото знаете, че не е удобно да се питат някои въпроси. Както каква заплата получаваш, за кой си гласувал, какви сте политическите убеждения, ако ти не искаш да ги споделиш тези работи. Така че според мен не може да се заставят хора, най-вече свързани с изкуството и толкова далече от политиката. Окей, те са по някакъв начин посланници, това е ясно. Но не могат да се заставят да заемат позиция и да изразят някакво мнение по този въпрос. И ако не го направят, да бъдат отстранени от това, което те наистина правят най-добре. Защото става въпрос за най-големия, един от най-големите световни артисти, които са засегнати от това нещо. Ами да, на мен ми харесва това, че никой талант артист не е по-голям от пас. Е, по-голям от таланта трябва да е. Да, таланта е по-голям от паспорта. Световни артисти са това, не само самия, мен ми направи впечатление програмата на концерта, който те ще изпълнят. Където е Чайковски и украински композитор. Да, ето, да, просто да. Не бива да се лишаваме нито от едно, нито от другото. Защото ето сега в този случай, даже аз с много голям интерес слушах за това дали е включено произведение на руски композитор. И ето, да. Чайковски. Представете ли си Чайковски да не звучи? Или някой голям украински? Да, да, да. Навсякъде трябва да звучат всички талантливи хора. Абсолютно, пак казвам, това са лични неща, които според мен нямат никаква връзка с творчеството, с музиката, с изкуството. Не могат да те питат, нали, ти постиш ли, изневеряваш ли, лягаш ли си на време. Това са вече неща, които сега, наистина нямат нищо. Окей, позицията, да, че те са наистина посланници по някакъв начин на руската култура, като руснаци, окей. И те имат някакво влияние, обществено влияние. Биха могли да насочат обществото и мнението към дадена точка, това е ясно. Но не могат да бъдат заставени на сила. Не могат само, да бъдат гонени от това нещо. Само искам да се вмъкна, Юли. Има някои по-деликатни ситуации, въпреки че те са пък сред най-талантливите. Окей, близостта Гергиев, за когото окей, говорихме, добре, да, близостта, както и Михалков. Аз този гениален, само за Михалков да кажа. Михалков има заповед за арест. Ако напусне държава, ще бъде арестуван. Да, той наистина е много близък с Путин. Да, аз познавам и Гергиев, познавам и сестра му Лариса Гергиева, която е пианистка и която ми е разказвала за така наречените връзки на Гергиев с Путин. Цял един театър е построен, най-модерният театър, оперен театър е построен с съдействието, огромното съдействие на Путин. Това е едно нещо, за което... Така да, окей, Юлка, не... това не означава, че това може да уневини Путин. То в случая... Това по никакъв начин не уневинява никой, да, развиеш. Но аз не искам да се зачеркват всичко като лошо в един момент. Това никой от нас не иска. Малко приличам това с Джокович, не че той сам щеше да зарази цял един континент, Австралия. Примера, който дава, просто по някакъв начин ги свързах. Ма какъв пример, бе, Жоре, и за Джокович, като става въпрос? Какво значи пример? Най-сигурният начин, за да не бъдеш, да нямаш коронавирус, да не си болен, е да те тестват. В момента, ако Джокович се тестваше всеки един ден, те пак нямаше да го остават да играе. Това е негово лично право. Оставете го. И аз тук имам специално отношение, но това е, няма смисъл да се връщаме на тази. Защото много добре знаем колко вакцинирани хора с три ваксини съответно са болни, да, и биха могли да заразят. Доста голяма разлика има между случая с войната и Джокович. Абсолютно, аз съм, да, нормално е да има разгорещени страсти да се коментират тези теми. Абсолютно, но аз искам един призив към всички, които ни гледат, да ви кажа какво правят и нашите български артисти в подкрепа на Украйна. Благотворителна изложба, помощ на Украйна се отваря, нали, ще бъде открита днес от 6 часа в пространството за събития Булевард 138. В нея ще включват над 90... Басил Левски, може би. Да, Булевард Басил. Да, но самото пространство е Булевард 138. Басил Левски 138, добре. Но там ще бъдат по-важното е, че ще има над 90 творци, сред които Васил Василев Зуйка, Тео Ушев, Диляна Флорентин, които безвъзмездно даряват оригиналните си творби, за да бъдат закупени. Ми поздравления. И абсолютно средствата, разбира се, отиват в помощ на Украйна и всъщност на децата, които, за съжаление, все още са там на тази територия. И се надяваме да им помогнем. Един призив всички, които имат възможност. Изложбата продължава до 12 марта. Добре, ние ще видим една реклама. Днес е Куиза. Много интересни въпроси сме подбрали, колеги. А капитаните на отбора са страхотни. Актьори са, чудесни са.
Малко по-късно ще издам кои са. Продължаваме и с любопитни видеа. Моята любима Кремена Халаджиан след малко ще видим. Но сега реклама.